Здравейте, приятели на Speed Computer. Както виждате тук пред мен, вече сме сгубили този супер мощен геймърски компютър с Core i9-7900X процесор и две видеокарти GTX 1080 Slim. А това е монитора, който колежката ви обеща, че ще ви представим, който е комплект с тази компютърна система. Това е Predator X34, 34 инчов IPS curved изкривен монитор с 4 милисекунди време за реакция, с технология, която ви пази очите, има Blue Light Reduction, което позволява, нали, да се редуцира с синята светлина и по този начин има по-малко вредни емисии за зрението ви. Това е махалото на NVIDIA. Монитора поддържа G-Sync технологията, т.е. видеокартите могат да управляват фреймовите, които монитора показва. И по този начин го няма този лаг, накъсване, тиеринг на картината. Тя е по-плавна, по-гладка и по-приятна за гледане. Споменах вече, матрицата е IPS, което значи много хубави цветове, които се виждат от почти всякакъв ъгъл. Не знам на камерата колко добре се вижда, но при различния ъгъл, който завърта монитор, общо взето картината се вижда доста добре. И, нали, с постоянни цветове, без да се променя тяхното ниво и осветеността. Така. Друго важно и хубаво нещо, както виждате, е тази LED подсветка в зелен цвят, която долу е на монитора, която, ако е тъмно помещението, там се предполага, че горе-долу ще ви е клавиатурата, е доста полезна и за да можете нощем, примерно, да играете. Също така, забелязахте вече колко лесно завърта монитора. Стойката е просто уникално добра. Тя също се движи нагоре-надолу, както виждате, много лесно. Така. Общо взето мисля, че това са... Да, пропуснах да кажа, sRGB е на 99% Adobe гамата се възпроизвежда цветово от този огромен геймърски монитор. Мисля, че казахме достатъчно за него. Ще ви покажем и няколко игрови сесии с него и този компютър. Това е от мен. Приятен ден!